Как няма превърти, това е нива, бе? Става, бе, бе. Заглъпвам ли? Дай, че един момент да газ е така. Не трябва го газ. Ще накрая да падне. Боти ливата, братле. Нема, те нищо не мога да направи. Вътре да вкара по-хубаво. Една идея не му стига точно. Ако си вътре, ще е друго нещо. Макаляме, бе, цапаме! Ега ти мръсинка! От най-долу лош. Не апарата, бе! О! Нема вариант горе да се качи. А той човек не мрази. У апарата по мене навсекъде еби му мамата. Не, там се биеш отдолу. Те минаха с народата, бе. Качия горе, бе! Качия, бе! Не, бе!
Кажи му да качи горе, бе. Ляне, кай му да качи горе обратно по същия начин, бе. Тея снимите изтика калта, не ги е срам. Мотори, бейте от тук, бе, развалихте гората. Нивата е машината, Лей, уде. Значи това нима има, а? Тако пластова. То няма други! То няма други вече, това може. Сега остана така. Антика, бе, те ще намерят археолозите. Това те пробайте, сега с народата ще видиш отгоре. Гарантирам ти. Кое? Ние, бе. То да ме виж нека да буксувам или некой. Че човек е решил така, нека се може си сега човек. А ние, нали, байкане не е кирджия, гледай къде се застанали. Ти ще ми гледам. Той кара много, он кара. Кара, бе, видех, бе, човек, бе, гледах как кара на... Леко, смина на секън. Що бидеш леко, ще да слезеш на бързо. Това май му пътна мотора. Да, бе, пътна мотора, бе. Ей, това нивата, бе, какво чуе, а? Гай 5000 оборота един час. Та е най-малко на 120 градуса. Нивата, машина. Ето, много. Ще замълча. Не ги хубаво, не ми вижда.